напредва. Пространство пред Бенгюзов. Изчаква обаче включването на играчи пред себе си. Иван Тасев получава отляво. Един на един срещу Брайан Кордоба. Момент за Иван Тасев да намери точната позиция да стреля. Какъв гол! Пирин поднася изненадата на национален стадион Васил Левски. А Иван Тасев заявява своето име с това изпълнение. Може би една от следващите големи звезди на българския футбол. Може би бъдещ играч на ЦСКА. Това към този момент е без значение, защото всичко се случва тук и сега, а пък Иван Тасев дава отново аванс на, кажем, ресурс. Но ето, че Пирин се противопоставя, не само се противопоставя на ЦСКА, но към момента и има аванс в резултата. А пък възгласите оставка от феновете на ЦСКА стават все по-оглушителни. Това изпълнение заслужава абсолютно всички похвали на света. В нито един момент Брайан Кордоба, играч с огромен опит, с сериозна трансферна цена, закупен в ЦСКА, за да вдигне класата, не успя да отговори на Иван Тасев. Това не успя да стори и Енес Махмутович, нито Густаво Боса.